Колеги, ако в някои части на света хората студуват, в други пък времето е подходящо за бански и за малко плуване. Преди няколко часа нашите сънародници в Лос-Анджелис хвърлиха Господният кръст и тази година в океана, като така спазиха българската традиция на богоявление. Над 20 години сънародниците ни в града на ангелите се събират на най-известния кей в целия щат Калифорния на брега на Санта Моника, където виждате свещеник от Българската православна църква Свети Георги хвърля кръста и ръси за здраве и берекет. Тази година волята на Бог изпълни отец Висарион пред повече от 100 наши сънародници. Щастливецът, който доплува пръв до кръста, се казва Антоан Петров, който е абсолютен шампион с 6 успешни хващания. 36-годишният Антоан е от София и е бивш спортист, в момента професионален масажист, а днес получи награда от $150 и кръст за спомен. За първи път на кея на Санта Моника се ви българско хоро, което виждате в момента под звуците на акордеон. На събитието присъстваше и генералният консул в ЛА Веселин Вълчев с своята съпруга Диана. Дипломатът поведе хорото с родното знаме в ръка. Събитието е уникално за Северна и Южна Америка и се провежда всяка година на богоявление. Това е Жива връзка.